Значи Краснов, който е пред вас, е истински full stack човек. Пише софтуер, прави хардуер, зида, маже, тръби, плочки лепи и всичко останало. И за наше огромно щастие, този така прекрасен специалист се е хванал и с open source софтуер и ще помогне най-сетне и това нещо да се развие от доста време насам. Та, освен да го кажем здравейте и да продължи той. Здрасти на всички. Добре дошли на OpenFest. Тази година по-голям от миналата година. Все по-голям всеки път. Моята тема е свободен софтуер, що е то. Причината да искам да говоря това нещо е, че установих, и с разни приятели установихме в един момент, че повечето хора, с които си говорим, нямат идея. И просто нямат представа защо и така нататък. Всичкото нещо. Та, първото нещо, което искам да представя, да разберем, е защо изобщо, какъв е изобщо смисъл от тая история с свободния софтуер. Има два класа причини. Едни са морални и политически. В това число защита от правителства и защита от частни интереси. И другата категория причини са технически, които са възможността, ако имам проблем, да си оправя проблема сам и защото open source софтуера работи по-добре, trust me. Нали, просто няма спор по въпроса, за мен поне. И въпреки, че с Ричард Сталман не съм голям фен на Ричард Сталман и затова малко с болка искам да ви кажа, че Ричард Сталман беше прав. И Ричард Сталман е прав. Значи, това е в мисията на Free Software Foundation, казва: нашето общество е все по-зависимо от компютри. Софтуера, който използваме, е от критична важност за бъдещето на свободното общество. Свободният софтуер ни дава контрол над технологията, която използваме в нашите домове, училища, офиси, където е в наша индивидуална и обществена полза, а не в полза на правителства и производителите на софтуера. Сега, свободен превод от моя милост. Повечето хора, ако не се сблъсквали с тази риторика, с този начин на мислене, първата им реакция е алергична реакция. Първата им реакция е тия хора, да ги говорят тия неща, са параноици. Тия хора, които ги говорят, нали, които пропагандират за свободен софтуер, просто са някакъв малък сегмент от цялото общество и няма никакъв смисъл да ги слушаме. За съжаление, нещата не са точно така. За какви свободи става дума? Става дума за свободата да ползваш програмата, да ще ги съкратим още малко. Свободата да ползваш програмата, свободата да я променяш, свободата да я копираш и свободата да копираш промените. Копираш значи да го дадеш на твой приятел, да го дадеш на твой клиент, да го дадеш на който ти е удобно. Повечето софтуер по света ви дава само тази свобода, да ползвате софтуера и то даже не е напълно. Т.е. дава ви някаква част от свободата да ползвате софтуера. Даже не е да ползвате софтуера за каквото на вас ви е удобно. Казва договора ви с производителя на софтуера, обикновено казва, имате право да го ползвате за ето тези конкретни цели. Нямате право да правите бенчмаркс, нямате право да го ревърс инжинирвате. Нали, този вид ползване на софтуера не са ви разрешени. Сега, малко повече месо на кокала. Няколко примери от тази година за неща, които се случват наистина и които подкрепят тази теза, че нито правителства, нито големи компании, нито на едните, нито на другите можем да вярваме, нали, и заслужават нашето доверие.
Това е снимка на един много привлекателен лаптоп. Някой от вас го има точно този модел. В нашите среди тази фирма Lenovo с ThinkPad-ите е супер популярен продукт. Просто това е на най-специалистите един от двата популярни вендора за лаптопи. Те тази година направиха една огромна глупост. Колко от вас знаят какво е Superfish? Отговор не е достатъчно. Superfish е троянски кон, който идва инсталиран на определени модели на ново лаптопи. Тоест, като си купите лаптопа от магазина, той идва с предварително инсталиран този троянски кон. Работата на този троянски кон е да подслушва интернет трафика ви, да следи до кои сайтове отивате, прави списъци на тия сайтове, на където отивате. Защо? За да може да таргетират по-добре реклами към вас. До тук всичко, не че е перфектната картинка, нали? Но освен това са го направили по такъв начин, че не само те, не само производителя на софтуера Superfish или Lenovo, да кажем, ще имат пълната ви история с нещата, с които, нали, сайтовете, които сте посещавали. Ами има такава огромна дупка в нещото, че благодарение на това нещо всеки по света може да се прави на вашата банка или да се прави на на Google или да се прави на вашия имейл сервер или на който да е. Тоест, ако имате Lenovo лаптоп с това нещо предварително така приятелски инсталирано от Lenovo на него, посещавате сайта на вашата банка, нямате никаква гаранция, че това всъщност е сайта на вашата банка. Да. Сега, нещото как се оправя, изтривате и този сертификат, всичко наред. Сега, това параноя ли? Не мисля, че е параноя. Lenovo са го направили това нещо за 250 000 долара. Тоест са продали примерно 1 милион лаптопа, на които го има инсталирано това нещо, срещу скромната сума от 250 000 долара. Тоест тия компании са склонни, когато им дадете възможност, способни да ви предадат по този начин, за малки суми пари, за 250к. Втория пример от тази година, това е снимка на една привлекателна кола. Една друга компания тази година, не знам дали това се вижда добре, дали имам лазерче. Важната част от тази картинка е ето този компютър тук, за който не е запознат. Колата е компютър с 2 тона периферия около него. В това число двигател, врати, security системи, фарове, мигачи, нещо. Този малък компютър там рънва proprietary firmware, създаден от Volkswagen, който proprietary firmware е направен по такъв начин, че като вкарате колата да я тестват, двигателя се държи по един начин, като изкарате на улицата, двигателя се държи по друг начин. Що е проблем това? Защото по консервативни оценки, тези допълнителни emissions, които по принцип има регулации за тая работа, които Volkswagen колите са направили, са довели до смъртта на 100 човека. В червено на слайда. За мен това е проблем. Тоест неща, които можем да решим по прост начин, като просто кажем, тези неща ще са open source. Всички ще имат достъп, всички ще могат да ги гледат, всички ще могат да ги аудитират. Щяхме да спестим 100 живота в този прост случай. Как се решава този проблем? Open source firmware на компютъра. Тоест, ако си купувате кола, имате достъп до кода на хубавия компютър. Последен пример. Тоест, страх от правителствата. В България не е много популярна тема, популярен начин на мислене това. Защото всички си мислим, че правителството, те не могат да се завържат обувките, пък камо ли да се занимават с нас.
в други части от света, ще пропуснем видеото, че нямаме много време, се случват някакви ето такива неща в момента. Значи от началото на годината министър-председателя на Англия, на UK, направи едно изказване, че ще забранят криптирането в общи линии. И там предпоследната точка е тази, която мен ме притеснява най-много. Правителството на Англия ще форсира всякакви доставчици на услуги и на софтуер да вкарат крипто бакдорс в продуктите си. Софтуер, хардуер, всичко. Каква е целта? Правителството да може да подслушва когато иска. Това е целта. Open source и free software помага и за това нещо по определени начин. Ще стигнем до там. Сега ако още не сте се убедили, че компютрите са навсякъде в живота ни, по моя оценка в тая зала има, тъй като не е пълна залата, да кажем 1000 компютъра. 1000 компютъра има по джобовете. Всеки от тях има софтуер доставен от някой. Другото първоишно нещо, нали, което може да видите някой да прави, е като води сериозен разговор на тема, на която не иска целият свят да знае, си вади батерията на телефона. На всичките телефони. Това, нали, от нещата, които не знаехме преди 2 години, нали, без тия неща, които разбрахме последната година-две, звучи като супер параноично действие. В момента не звучи чак толкова параноично, за съжаление. Тъй като се убедихме, че има смисъл от него, от свободния софтуер, защото аз мисля, че тия предишните проблеми помага за решаването им по много начини, искам да ви разкажа за какво е това авторско право и ще ви проведа един 10-минутен курс за авторско право. Всичко, което е нужно, трябва да знаете за авторското право за 10 минути. Как работи тая история с авторското право? Имате автор, който след много усилия произвежда една творба, откъде са, нали, как е, какво е, къде са дефинирани тия термини автор, творба и така нататък. В Berne Convention и в Universal Copyright Convention, които са международни treaties, закони, които от всички държави по света, които са ги подписали, ги внедряват в местните закони. И т.е. Европейски съюз, България и така нататък. Има някакъв минимален стандарт за оригиналност, т.е. ако аз пусна един генератор на случайни числа и генерирам едно случайно число, това не е достатъчно оригинално, че да е copyrightable. Значи на английски термин е copyright на български авторско право. Това не е собственост, не го бъркайте със собственост. Това, че вие сте написали една поема или едно, нали, парче музика, вие не сте собственик на нещото. Вие имате авторското право върху него. Това е различно нещо. И това какво е то, е ограничено по време ексклузивно право на автора да прави някои определени неща. Какво да прави? Да създава копия и репродукции, т.е. да продава CD-та на парчето музика, което е написал, изпълнил. Да създава адаптации и промени на творбата и да продава или отстъпва тези права. Това е там с лицензите, до които ще стигнем след малко. За софтуера има едно усложнение на темата, значи софтуера попада под авторско право. Като напишете една страница код, това е ваша творба, мислете го, че все едно сте написали стихотворение. Според авторското право са едно и също нещо. Нали? Страница код и стихотворение са едно и също нещо. В софтуера има малко усложнение, че софтуера обикновено се пише от човека в source code, в изходен код. И след това се компилира. Т.е. има един допълнителен процес. От гледна точка на копирайт, от гледна точка на авторското право, това е дериват на онова. Т.е. процеса на компилация е дериватив work на source.
Що е важен този процес? Защото преминаването в обратната посока е трудна работа. Тоест, ако някой ви даде байнарито, вие трудно може да разберете какво прави програмата. Много по-трудно, отколкото ако имате сорса. Примери. Това е извадка от един типичен софтуерен лиценз. Нали, не казвам, че VMware са най-лошите на света изобщо. Нали, това, техният софтуерен лиценз е просто типичен. Няма нищо специално за него. Всеки път, като инсталирате някакъв софтуер от proprietary software vendor, излиза едно прозорче, скролвате до края на прозорчето и натискате accept. Нещо, което е в прозорчето, са неща от този тип. Една от ключовите точки в тия лицензии е софтуерът ти се лицензира, не продава, т.е. вие не си купувате софтуер, вие лицензирате софтуер. Под правилата уточнение в този договор. VMware ви дава не ексклюзивно, не трансферабъл лиценз, който не може да съблайсансвате. И така нататък. Т.е. има 1000 ограничения около това какво имате право и какво нямате право да правите с вашето копие на техния софтуер. Това е просто пример за типичен такъв. Още подробности около това с лицензирането. Значи като автор е един, нещата са прости. Имате един автор, той създал творбата, дава копия на творбата на някой, CD си представете. И това копия на творбата бива лицензирано на получателя, за да си го ползва по някакъв начин. За да работи това в по-големи организации, има два механизма. Един се казва Works for Hire, който е, ако сте наемен работник някъде в някои юрисдикции, нещата, които напишете, са автоматично авторско право на работодателя. Това е Works for Hire. Другото е Contribution или Contribution Agreements, което в много проекти, включително open source проекти, за да дадете код на проекта, трябва да подпишете един договор с тях, който отстъпва някои от вашите права на този по-централен, по-голям проект. Което вече дава възможност на проекта да отдава софтуера нататък. Аналогията с Music Production. Имате автор, изпълнителят получава $1. Имате продуцентска къща, издател, те получават другите $9 от CD-то. Тоест, това автора не е задължително да получава голямата част от приходите от софтуера. В много случаи изпълнителят е просто на договор на часова ставка. Той си е отдал правото, както му е разрешено ето тук, да продава или отстъпва тези права. Тоест, той си е продал правото върху софтуера на работодателя си, примерно. Така. И с това свършихме с темата proprietary софтуери, лицензи. На света съществуват и други лицензи. В open source света има свободен софтуер и отворен код, които са две различни неща и сега ще се опитам да обясня каква е разликата. Има един клас лицензи, copyleft лицензи им казват, които са лицензи, които се свързват със свободния софтуер или с free software. GPL е най-добрият пример за такъв лиценз. Този лиценз е създаден с идеята да ви гарантира на вас онези 4 права, дето ви казах от начало. Да го използвате по всякакъв начин, да го променяте, да го копирате, да копирате променените неща, променения код. В GPL и в други copyleft licenses има допълнителна клауза, която ви задължава като получател на лиценза да правите някакви неща. Тези клаузи, примерно, ви задължават, ако вие правите копия на софтуера, да предадете същите лицензни права на този, на който го копирате. Това е основната разлика между free software и open source. Free software лицензите имат такава клауза,
която задължава, като предавате нещо нататък, то да е под същия лиценз, като предавате нещо нататък, да предадете и source кода. Open source не е задължително да го има. Много важна точка, не диктува цената на софтуера или услугите по никакъв начин. Фри като свободен, фри не като без пари. Тоест, никой от тия лицензии, примерно, това е парче от GPL версия 2, мисля, по средата, средния параграф казва, че не ви спираме да събирате пари за това, че го копирате софтуера. Не ви спираме да събирате пари за поддръжката му или за каквито и да е услуги около него. И т.е. цената не е причината. Цената няма общо с тази работа. Това с фри софтуера го правим не защото е по-евтино. Нали? Правим го, защото е the right thing to do. Да. Отворен код. Има други лицензии. Apache 2.0 е популярен такъв и BSD 2 Cloud License е популярен такъв. Примери за проекти, които са по тия лицензии, Nginx, PostgreSQL, OpenStack. Това е по-слаба форма на лицензиране. Значи при нея дава ви възможност да ползвате софтуера за всякакви цели, достъп до сорса, изисква запазването на копирайт нотиса, т.е. в повечето такива лицензии, ако правите копия на, ако примерно продадете продукт, който включва парче, писано от Боян Краснов, в документацията на продукта ще трябва да се запази този копирайт нотис и това парче е писано от Боян Краснов. Повечето такива лицензии. Популярен особено за Foundation бизнес модела, който ще стигнем до него след малко. Защото дава възможност на фирмите, които участват в фондацията, да правят затворени продукти на базата на софтуера, разработен от фондацията. Пример за такъв, това е BSD 2 Cloud лиценза, който ви казва използвайте и копирайте source и binary форми както искате. Това е първото изречение. И казва, ако редистрибутирате в формат на изходен код, трябва да свършите да и тия неща, които са в първата точка. Ако редистрибутирате като байнари, трябва да свършите нещата, които са във втората точка. Тоест е много по-прост и неограничаващ за ако получите софтуер под такъв лиценз, изискванията към вас са много ниски. Тоест почти нищо не се иска от вас. Сега плюсове и минуси. Free software лицензията поради това предай нататък клаузата водят до постепенно освобождаване на повече и повече софтуер. Т.е. те по някакъв начин позволяват на тази система да open source екосистемата да расте. Open source лицензите имат навика да дават твърде много свобода на софтуер вендори, да вземат нещо, което е разработвано с човекогодини труд в публичната среда, в open source екосистемата и да направят proprietary продукт от него, без изобщо да връщат нищо обратно на комьюнитито. Що го правят? Те лоши хора ли са тия да го правят? Ами не, просто това е техния личен интерес е такъв. Последно нещо, public domain. Public domain не е лиценз. Public domain е друга, има друга логика зад него. В авторското право бяхме казали от началото, че ограничено по време е това право. Тоест, като създадете едно стихотворение, вие имате авторското право върху него за ограничен период от време. Въпросът е какво се случва, като изтече този период от време. Вариант 1 променят отново законите и периода се удължава. Вариант 2 това творение изпада от авторско право и попада в една друга категория, която се нарича public domain. Което значи, че никой не му е собственик или всички са му собственик. Тоест, той е част от общото благо, може да го ползвате както ползвате въздуха.
творбите, които са в public domain. Такива, в тази категория попадат и музикални произведения, примерно преди 100-200 години. Сега, с предаването в public domain става автоматично, като изтече този период от време. Има движение, желание на много хора да можем да предаваме творби в public domain преди да е изтекал срока. Википедия казва това нещо на темата, което в общи линии не съществува сигурен reliable метод да го правите, но все пак да ви кажа, има лицензии в кавички за това, разработени специални. Двата популярни са The Unlicense и Creative Commons Zero, CC Zero. Примери за софтуера, които са под такъв нелиценз, които са в in the public domain, са SQLite, QML и разни други. SQLite вероятно имате на всичките, на телефоните си всичките. Тоест има 2000 инсталации на SQLite тук в тази зала. Много макиви. Как изглежда такъв... То не е лиценз, това се нарича public domain dedication. Тоест това е... автора на стихотворението е седнал и е написал един документ, в който казва, аз се отказвам от всичките си права, който изглежда по и този начин. Който дава право на всички по света, не само на тия, на които той е дал копие, да го копират, променят, използват по какъвто начин искат за комерциални или некомерциални цели. Така, сега, от гледна точка на автор. Гледна точка на автор зависи какво искате. Ако имате нещо малко, седнали сте един уикенд, сте кодили в някакъв хакатон, нещо, което много ва кефи. Искате да го дадете на целия свят, така че всички да го ползват без никакви условия или ограничения от вас. Вашия лиценз не е лиценз. Това, което искате да направите, е да поставите тази творба в public domain. Защото всякакъв друг начин на лицензиране е по-тежък, по-сложен за получаващия. Тоест, ако целта ви е нещо, което сте направили да се използват възможно най-много хора, public domain е вашия нелиценз. Ако искате същото нещо, обаче имате само изискването да ви се помни името, т.е. да стои copyright statement вътре, ваши типовете лицензи, които искате, са open source лицензи, т.е. Apache 2 или BSD 2 closed лиценз. Ако искате, освен това, нещо, което сте го направили, да не може да се ползва за proprietary software продукти, да се вгражда в proprietary software, защото proprietary software е зло, което не искате да се докосвате до него по никакъв начин. Типовете лицензи, които искате, са free software лицензи. Тоест, лицензирате творбата си по GPL версия 2. С библиотеките е по-сложно, потърсете ме след лекцията на темата с библиотеките. Ако използвате open source компоненти, какъв е сценария? Вие сте фирма за разработка на софтуер, клиент ви е дал проект, хванали сте, намерили сте по света едни хубави open source компоненти и сте сглобили едно квази модо от тях. Като го правите това нещо, трябва да се съобразявате с лиценза, под който тия софтуерни компоненти са ви дадени на вас. Ако са public domain компоненти, от вас не се изисква нищо. Добра форма е, добри маниери е, ако ползвате дори public domain компоненти, да напишете в документацията, че сте благодарни на автора за това, че ги е създал. Защото в тия творби влизат буквално човеко години труд в някой от тях. Ако ползвате open source license, примерно BSD компоненти, сте длъжни да носите copyright statement на видимо място в документацията. Какво значи това? Една от главните точки на документацията ви трябва да е лицензии. В тая точка да пише този софтуер съдържа тази библиотека от този човек, copyright statement, която е лицензирана под BSD 2 Clause лиценза, и ето ви копия на BSD 2 Clause лиценза. Това е изискване на лиценза на софтуера, който сте взели. Ако ползвате GPL licensed free software компоненти, имате повече задължения към автора.
към света. Примерно, модифицирали сте Linux кърнала, сте го инсталирали на един рутер, от който сте продали 1 000 000 бройки. Типичен случай. Значи, като потребител отишли сте в магазина и сте си купили рутер на фирмата TP-Link. Linux кърнала е по GPL версия 2 лиценз, значи TP-Link имат задължение по лиценза, който са получили оттам, където са даунлоуднали Linux кърнала. Имат задължението да ви дадат на вас изходния код, имат задължението да ви дадат на вас изходния код с всички промени, които те са направили, във форма, която е използваема, т.е. не е обфускиран, във форма, в която вие може да произведете също байнари от него. Okay? Има особености около там използването на GPL компоненти, които, примерно, ако ползвате Linux кърнала без да го модифицирате, имате някакво user space приложение и шипвате Linux-ка кутия с вашето приложение отгоре, приложението не става автоматично GPL. Нали, не се плашете. Dynamic Linking Exceptions, компилиране, ако имате ваше proprietary software, сте го компилирали с GPL версия 2 компилатор, това не прави резултата GPL, нали, не ви заразява GPL лиценза в няколко такива случая. Има варианти на темата LGPL и така нататък. И също много важно нещо, което много хора се объркват с него. Тези задължения са само при дистрибюшън и само при получател, към този, на който го давате, на получателя на софтуера. Какво означава това? Че ако вземете някакви GPL компоненти и ползвате ги вътре във вашата организация, вие нямате задължение към никой да раздавате копия на софтуера. И това е окей. Okay, нали? Тоест, това е идеята на лиценза. Не е бък. Така трябва да работят нещата. Но ако вземете GPL софтуер, направите промени, дадете ги на някой безплатно или платено, няма значение, имате задължение по лиценза към него. Ако той ви поиска сорс, трябва да дадете сорс. Ако дадете софтуера на някой и някой друг ви поиска сорса, не сте длъжни да дадете сорса на него. Вашите задължения са само към получателя, този, на който вие сте го дали. Сме около средата, с 10 минути оставащи, така че прескочим малко набързо нататък. Open source екосистемата не е като proprietary software екосистемата. В proprietary software екосистемите има един производител на софтуер по средата, Слънцето и живота. Okay. Всички са свързани с него, всички получават услуги от него. Той е единствения, който може да прави на практика да предоставя услуги за софтуера, който ви е продал или не е продал. В open source екосистемата има крайни потребители. Крайни потребители, които правят софтуер един за друг. Представете си, които меш от хора, които пишат софтуер един за друг. Има vendors, които са фирми с различни размери. Всякакви има. Има и фондации. Има и едно друго странно животно в open source екосистемата, което е като фирмата, като нашата фирма, което е proprietary software vendor, който работи в open source екосистема. Такива съществуват много. Моето виждане за това нещо е, че фирмите като нашата доставят value, доставят стойност за open source екосистемата по много начини. Ако не правят vendor lock-in, т.е. ако не правят ситуация, в която потребител отива при тях и оттам нататък може да ползва само тяхното нещо, е окей да ги приемем в open source света. И молбата ми към всички е, бъдете приятелски настроени към такива вендори, защото те се опитват да ви помогнат по някакъв начин. Нали? Има много хора, които се държат лошо с хората, които работят даже за такива вендори. Бизнес модели, фондация. Пример, OpenStack Foundation. Как може фондацията да е бизнес модел? Ми това е един от двата работещи начина за фъндване на големи open source проекти. Преди да почнем с това, има
Има още един бизнес модел, който е Lone Wolf бизнес модела, който е човек вкъщи посред нощ в свободното си време пише нещо. Но това не е бизнес модел, това не е нещо, което може да ви изхранва, не е нещо, което носи достатъчно пари, принцип. Как работи това с фондациите? Имате вендори, те дават пари на едно entity по средата, в случая OpenStack Foundation. Всеки от тези участници там дават пари поради една много ясна причина. Тя е каквото OpenStack Foundation произвежда, те го взимат и правят proprietary продукт от него. Продукт с собствени модификации, продукт, който е лицензиран по друг лиценз, продукт с техните собствени доработки отгоре върху него. И това е причината, споменах, ако си спомняте, в open source лицензите, примерно Apache лиценза, е много популярен за фондации, защото позволява на всеки един от тези вендори, Hewlett Packard Enterprise, да вземе копия на сорса на OpenStack и да направи собствен продукт от него. И да направи HP Helion OpenStack се нарича в случая. Има много примери за фондации. Linux Foundation, Apache Foundation, Mozilla Foundation, OpenStack Foundation и така нататък. Нали, има сравнително големи фондации в тази област. Някои от тях, например Apache Foundation, имат стотици проекти под шапката си и плащат за разработката на тия проекти на разработчици и за хостването им и така нататък. Втория работещ бизнес модел е Single Vendor Open Source. Примери за това, Nginx е, мисля, добър пример. От какво правят пари тия хора? Правят пари от Enterprise версия, фичери и add-on-и. Обикновено държат копирайт върху целия codebase, т.е. те имат свободата, ако искат софтуера да го лицензират на някой конкретен, под друг лиценз, не под оригиналния. От пакетиране, примерно продават hardware appliances, от поддръжка, support за клиенти, които предпочитат да си платят вместо да, нали, да се занимават те. Да си платят, за да спастят време, OEM deals и всякакви други такива. Типичното за такива фирми и за проекти, фирмата е проекта в случая. В повечето такива фирми е една фирма, един проект. Типичното за такива фирми е, че има много потребители и не чак толкова много плащащи клиенти. Тоест, може да имате милион хора, които ползват вашия софтуер и само 1000 от тях ви плащат за поддръжка. Това е окей, това е идеята, това е начинът, по който работи това. Хората, които нямат нужда от поддръжката, не плащат за нея. Хората, които предпочитат те да отделят време, отколкото да ви платят и ви да го свършите за една десета от времето, работят по този начин. Пример пак с Nginx, не се вижда много добре, но това там казва 1500 на година, 7000 на година. Сивата кутийка отляво е Nginx Open Source варианта, който може да отидете да се свалите. Тоест, това е Enterprise версия с допълнителни фичери и така нататък. Същото с Enterprise DB, другия ми пример. Така. Празния слайд. Референси на темата бизнес модели и други. Има една презентация на единственото ever CEO на MySQL, преди да ги купят сън, което обяснява кои бизнес модели работят, кои не и защо. Защото той е MySQL на практика с хората, които са направили много от експериментите да пробват различните бизнес модели, да видят какво работи и какво не. Има много заключения там. Има заключението, че ако продаваш само support, не можеш да се издържаш. Не можеш да продаваш само support. Въпроси няма да имаме време, намерете ме след лекцията. И това съм аз. Да.